когато за пръв път нагазих в равния зелен килим на Тракия, погледът ми не спря никъде. Само се плъзна по върховете на изкласилото жито и душата ми полета нагоре. О, майнице, Тракио, магьоснице, сякаш невидима ръка ме поведе из житата и валозите ти, като морска вълна ме присна вятъра ти, като старо вино ме опитаха на чернозема ти. Някъде в далекото видях да просълзава малка рекичка, забързана и весела, тя припкаше да се срещне с голямата си посестрима Марицата. И оттам, в бялото море, ласкаво и тихо. Но преди това, щяха да се сберат с родопската Арда и старопланинската Тунджа при града Одрин. Болката Одрин. Мечтата Одрин. Гордостта Одрин. Одрин! И мирът в душата ми свърши. Забушува, всичко утихна. Видях българското знаме да се вее там, в Одрин. И червеното му ве повече от зеленото, защото много кръв го бе багрила. Усмивки и сълзи бяха редом в тази страшна одринска тишина. Не ги забравяй, Тракио. Не ги забравяй, Българио. Те, синовете ти, паднаха там при Одрин, за да се радва днес душата ти на златни класове и на свободни хора. Честит празник, Тракио! Честит празник, България! В деня на Тракия думи на началник щаба на 2-та тунджанска механизирана бригада, полковник Манол Манолов. Госпожо областен управител, господин председател на Общинския съвет, госпожо заместник-кмет, уважаеми офицери, сержанти и войници, уважаеми граждани на град Стара Загора, днес, 26 март, родолюбивата българска общественост чества Деня на Тракия. Историческото събитие, с което е свързан този празник, е превземането на Одринската крепост от българската армия по време на Балканската война 1912-1913 година, донесло свободата на нашите сънародници в Тракия. Одринската крепост е обкръжена в началото на войната и остава в тила на българската армия. Със своя 65 000 гарнизон и 524 оръдия тя ангажира срещу себе си силите на 2-ра армия. Крепостта се простирала до 11 км от града и се състояла от 3 позиции – предна, главна и тилна. Овладяването на Одрин се възлага на 2-ра армия, състава на която се включват и двете сръбски дивизии. Общо силите имат минимално превъзходство по численост и наброяват 83 754 души и 430 оръдия. Трябва да се помни, че тази нощ е необходимо да се реши съдбата на Одринската крепост. Връщане назад няма. Противникът трябва да бъде сломен. Напред ни чака слава и мир, а назад безславие и смърт. Тези думи генерал Вазов поставя началото на подготвената продължение на 3 месеца Одринска операция, превърната във венец на българската бойна слава в Балканската война. Операцията започва в 13.30 часа на 11 март, 25 март по стар стил, с мощна артилерийска обработка. Вечерта войските заемат изходни позиции за атака. След полунощ под прикритието на тъмнината, штурмовите колони атакуват предната позиция и до сутринта я овладяват. Атаката продължава следващия ден, но към обяд
за по-пълна подготовка и съгласуване на действията, настъплението временно е прекратено. Днес, денят 12 март, преминава подготовка за атака на главния фронтови пояс. За сигнал на штурма се определя изгревът на Луната. В 22.45 се показва Луната. Започва мощна артилерийска подготовка. Под прикритието на артилерийския огън настъпват войските от източния сектор, където се нанася и главният удар. След ожесточени боеве, отбранителните позиции падат и в пробива е въведен конният отряд, който към 9 часа на 13 март влиза в Одрин. В хода на боевете кандидат подофицерът Михо Георгиев с група смелчаци от 29-ти Ямболски полк издига българския флаг над прочутата джемия Султан Селим. Пада най-мощната твърдина на Турция в Европа. В 10 часа на 13 март българските войски с развети бойни знамена и музика влизат в Одрин. От къщите излизат измъчени от глад и страдания хора и прегръщат войниците с неудържима радост. И за тях е настъпил часът на свободата. Блестящата победа при Одрин е предлистена на последната страница на Балканската война, напоена с кръста на 8000 свидни жертви. Одринската операция е триумф на бойното майсторство и героизма на българският народ и неговата войска. Шукри Паша, комендант на Одринската крепост, пленен в операцията, заявява: уверих се, че за българите няма непревзимаема крепост. Балканската война от 1912-1913 година завършва с важни политически и военни резултати. По силата на Лондонския мирен договор, Турция отстъпва земите на Балканите до линията Мидия-Енос в Източна Тракия, островите в Бяло море и остров Крит. Милиони българи, сърби, гърци и албанци са освободени от националния и феодалния гнет на турските бейове и паши. Всичко това е извивано с оръжието и цената на хиляди жертви на армиите от балканските страни и преди всичко на българската армия. Кръвопролитната борба, българският щик очерта естествените граници, в които българският народ получи дългоочакваното обединение и национална независимост. За съжаление, голяма част от българските земи остават под турска власт. Славните победи на елитните турски войски се дължат на смелостта, инициативността и мъжеството на българските войни, водени от своите талантливи командири. Те са ярко доказателство за силата и превъзходство на българския воен дух. Но обилно пролитата кръв не е забравена от поколенията, защото споменът за подвига на нашите предци остава завинаги в сърцата ни. Подвизите на нашия войник, славните действия на всички войскови части, високите качества и войнишки добродетели, които българският народ прояви в тия времена на върховно изпитание, крепете днес вярата ни в светлото бъдеще на нашата родина. Поклон пред светлата памет на всички българи, паднали в борбите за национално освобождение. Уважаеми войни от българската армия, уважаеми госпожи и господа, братя и сестри тракийци, за мен е чест в деня на Тракия да поканя пред микрофона дългогодишния председател на Тракийско дружество Одринска епопея в Стара Загора, госпожа Петра Мечева. Уважаема госпожо Ладжова, уважаеми господин Христов, уважаема госпожо Сотирова, уважаеми гости, 26 март, ден на героизъм, ден на победа, ден на слава. И аз ще кажа, че има две славни дати в историята на България. 3 март и 26 март. 3 март е нашият национален празник, а 26 март едва 2006 година бе обявен за официален празник на България и влезна в културния календар
на Република България. Величието на този ден се състои в героичния подвиг на българската армия, в заможертвата, устрема и високият боен дух на българския войник, превзел силната и непревзимаема Одринска крепост. Величието на този дух се стои в героизма на тракийските българи, без чието участие превземането на Одрин и на Тракия би било невъзможно. Величието на този ден се състои в това, че благодарение на превземането на Одринската крепост и Балканската война бе освободена Тракия, бяха присъединени към територията на България български земи. И днес, на 26 март, с гордост, тракийци от Родопите, от Странджа, от Гоцеделчевския край, от Свиленградския край, от Ивайловградския край, честват деня на своето освобождение. На този ден, 26 март, ние славим 8-ма Тунджанска дивизия и нейните поделения, 23-ти Шипченски полк, 12-ти пехотен полк, 8-ми артилерийски полк, участвали в штурма при превземането на Одринската крепост. Години наред вече старозагорската общественост празнуваме тържествено този ден като общо български празник с самочувствие и гордост, че от тук, от Стара Загора, се решаваше успешният ход на историческите събития, разтърсили цяла България, разбунили до краен предел духовете на поробените брати и сестри от Македония и Тракия. В Стара Загора, бих казала, се роди и денят на Тракия. И в миналото, и днес. Разрешете ми в този тържествен ден от името на тракийци в знак на благодарност и на признателност да изкажем своята благодарност към бригаден генерал Любчо Тодоров, чрез полковник, началник щаба на бригадата, за всичко това, което стори българската армия за освобождението на български земи от турско робство. Разрешете ми също така в този дух да поздравя и госпожа Живка Аладжова, областен управител, и чрез нея населението в нашата област с признателност за участие в тези тържествени събития, които днес се провеждат, и това, което се стори преди 100 години, 101 години. Да изкажа нашата благодарност и нашето уважение към нашия млад градоначалник в лицето на господин Емил Христов, председател на Общинския съвет Стара Загора и заместник мета на община Стара Загора, госпожа Сотирова, за всичко, което е правила в миналото и което прави и сега Стара Загора, за да защитава една твърда национална тракийска кауза. Разрешете ми също така да се обърна и към моите братя и сестри по съдба, т.е. потомци на бежанци, да ги поздравя с този празник и това, че днес родолюбивото Старозагорско-тракийско дружество празнува своя патронен празник Одринска епопея. Поклон пред героите, да ни е честит денят на Тракия, да ни е честит денят на Одринската епопея. Честит! Западналите при Одрин, западналите за Тракия. Христе, веки веков, амин.
Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Нека воля и воскреси, нека безос истини Бог наш, молите им пречистай, препрощай, пристет, и нас помилуй, няко Бог, и человеку любен. Амин. Доплашенно настане, человеку любец. Амин. Амин. Не нам, Господи, не нам, а на Твоето име дай слава, заради Твоята милост, заради Твоята истина. Възлюбени във... Бранители на Родината свята, добре дошли, борци, царе! Светци, вие лъвове от стополета бойни, вие великани с бронзови лица, поклон! Не бяхме ни за вас достойни с нашите малки умове, делца, ехтят ора, ветреят знамената, тъй както там, де страшни бой кипе. На храбростта ви спомням чудесата от Лозенград, тът от Султан Тепе. Паметта и подвига нападналите за Одрин, нападналите за свободата на майка България, от Общинския съвет на Стара Загора, от областният управител на област Стара Загора, от Тракийско дружество Одринска епопея Стара Загора.
Пред героите, дали живота си за България, венци и цветя от Съюза на офицерите и сержантите от запаса, политически партии, обществени организации, съюзи, дружества, фирми и признателното старозагорско гражданство.